Последният матч на Хебър в първа лига бе на 13 ноември миналата година. След 3-месечната пауза отбора утре ще стартира защита на мястото си в елита с матч срещу ЦСКА 1948. Дали в паузата обаче старши треньор Владимир Манчев е успял да сглоби боен отбор, който да се справи с задачата оставане в първа лига? Може би ни трябва още 1-2 седмици, но съобразяваме с това, което има като програма. Мисля, че отборът е готов за първия матч от подновяването на шампионата. Естествено, гледаме с оптимизъм към среща с ЦСКА 1948 и имаме доста сериозен респект към техния отбор. Двата отбора се познаваме доста добре, така те присъстваха на доста от нашите матчове в Турция на контролите. Ние също така сме гледали техните матчове, които изиграха там. С старши треньор на отбора Тошко Янчев се познаваме доста от дълго време, играли сме заедно, били сме съотборници, така че до голяма степен познавам неговите виждания за играта. Не смятам, че имаме с кой знае какво да се изненадаме, но всеки един винаги така се стреми да намери някакъв начин да надлъжи противника, да бъде подготвен във всяко едно отношение, така че на терена ще се види кой как се е подготвил. Да, ние имаме респект към отбора на ЦСКА 1948, но излизаме без страх за победа в този матч. Преди матча в Хебър няма контузени и отбора се готви в пълен състав. Има ли вече колективен екипен дух в отбора? Да, виждам доста сериозен прогрес в това отношение. Нашата цел като екип, като щаб беше точно такава, да успеем да сплотим колектива, да успеем да създадем един отборен състезателен дух, който да ни помогне да сме готови за тежките битки, които ни предстоят и за постигането на нашата цел през този сезон, която е отборът до година да бъде в първа лига. Във временното класиране Хебър заема 12-то място, а съперника на Пазарджикли и ЦСКА 1948 са трети. Двубоя между двата отбора на националния стадион Васил Левски ще започне в 12:30 часа.